чистите лица и с божури в ръцете, с кончета и росно цвете. Дружно виеме венци на безсмъртните предци. Днес е празник най-велик, ден на нашият език и славянските народи, ден на Кирил и Методи. С техни букви всеки ден ние пишем и четем книжки български чудесни, с приказки и родни песни и в ръцете с росно цвете. Ние кичим ликовете на учителите. Братя, да ги славим по земята, вредом докъдето стига родна реч и родна книга. Уважаеми учители, културни работници, скъпи абитуриенти и ученици, уважаеми съграждани и гости, нека да ни е честит Денят на равноапостолите, светите братя Кирил и Методи, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. Този най-хубав български празник, който ни обединява с отворени души и с очи, пълни със светлина. Историческата ни памет е пренесла през годините днешния празник като възторжен и паметен ден. Ден, в който хората на България излизат от домовете си и се събират по площадите, за да почетат заедно силата на просветата, науката и културата. Няма друг ден, в който българина да е толкова усмихнат. Днес сърцата на всеки български гражданин туптят в такта на върви народе възродени. Думи, които всеки българин знае от момента на пристъпване на училищния праг за първи път. Думи, които често изговаряме на изуст, без дори да се замислим за смисъла и гордостта, които носят себе си. Защото помним, че и ние сме дали нещо на света, на всички славяни книга да четат. 24 май е празник на хората, градящи устоите на нацията, даващи ни идентичност, както и на тези, които възпитават поколенията след нас. Този най-български празник обединява минало и бъдеще, за да обогати настоящето ни. Затова сме тук днес да изразим своята признателност към хората на духа и словото, да им благодарим за апостолската мисия, която изпълняват. Без самоотвержения, съзидателен и творчески труд на хилядите български учители, на творците и дейците на културата и науката, България нямаше да бъде същата. Ние нямаше да бъдем същите. Това е вашия празник, скъпи учители. Празник на хората с щедро сърце, които раздават не само знания, но и частици от себе си. На днешния ден на българщината, символ на достоинство, традиция и духовност, приемете нашата най-искрена признателност. 7, 8, 7, 10, 12, 12! Природо-математическа гимназия Иван Вазов е училище на креативното мислене, творчество и свобода в практическото усвояване на знания в областта на компютърните, математическите, природните и STEM науките с паралелки от 5 до 12 клас. Изберете паралелка приложен програмист. Профил софтуерни и хардуерни науки, природни науки, биология. Вие получавате задълбочени интегрирани знания по информатика, математика и природни науки. Обучението се провежда от учители с висока квалификация, а учениците на ПМГ Иван Вазов се представят отлично на национални и международни състезания и олимпиади. ПМГ Иван Вазов е мястото за придобиване на умения, сигурен знак за утрешните успехи на бъдещите съвършени личности, достойни граждани, перфектни специалисти и добри хора.